размера на паричната сума, която е задържана във вчерашния ден, е 10 000 лева. Същата няколко месеца по-рано, в края на миналата година, за същата обществена поръчка е получила като първоначална сума 5 000 лева, т.е. общо 15 000 лева. Паричната сума е получена от представител на дружество, което е спечелило обществената поръчка в рамките на днешния ден. По отношение на задържаната ще бъде повдигнато обвинение за престъплението, за което ви казах. Наказанието, което е предвидено в нашия наказателен кодекс, е до 8 години лишаване от свобода и глоба в размер до 10 000 лева. По делото са налични доказателства и за други престъпления, включително длъжностни от това лице, но предвид краткия период от време, от вчера до днес, и активните процесуално-следствени действия, които се извършват, анализа и повдигането на тези обвинения ще бъде в следващите дни. Налични са доказателства, че не само за тази обществена поръчка, а и за други обществени поръчки длъжностното лице е получавало неследващи се парични суми. Дори в делото има доказателства за това, че по едната обществена поръчка като подарък е получила парична сума, за да заведе и свои подчинени на почивка в хотел. Отиването в хотела и престоя там са установени по делото. Установени са по делото и контакти на това длъжностно лице в периодите на процеса на обществените поръчки с представители на дружествата, които са печелили обществените поръчки. Комуникацията между нея и тези представители е доста активна. Засечени са и са документирани включително и срещи на това длъжностно лице с представители на търговските дружества, участващи в обществените поръчки и в последствие печелещи тези обществени поръчки. Длъжностното лице ще бъде задържано за срок от 72 часа. Предстои внасянето на делото в съда в рамките на утрешния или в петъчния ден. Преценката на наблюдаващия прокурор най-вероятно ще изхожда относно мярката, която ще бъде поискана, и от обстоятелството, че длъжностното лице има отглежда непълнолетно дете и сама се грижи за него.